Здравей, България! Здравейте! Продължаваме с историята за триумф, която обещахме, макар да е само на 17 години. Българската грация Стиляна Николова вече има завидна колекция от медали в художествената гимнастика. Буквално преди дни Николова спечели 4 титли от Световната купа по художествена гимнастика в София. Николай Беремлийски разговаря с нея и потърси отговор на въпроса каква е гледката от най-високото стъпало на почетната стълбица. Ladies and gentlemen, the national anthem of Bulgaria. Ето ги медалите от тази световна купа в София. За мен те значат много, защото си доказах, че аз мога да стана най-добрата в света. Красота, финес и постоянен стремеж да бъдеш най-добрата версия на себе си. Така накратко може да се опише рецептата за успех на българската грация Стиляна Николова. Макар да е само на 17 години, младото момиче уверено взема своето място на подиума на художествената гимнастика. Винаги има притеснение, адреналин също винаги има. Не бих казала, че едно от двете надделява. С притеснението ние сме свикнали да се справяме и се превръща в едно приятно трептене преди да играеш. Стиляна е родена в Кайро. Когато навършва 13 години, решава да се яви на селекцията за българския национален отбор по художествена гимнастика. Оттам нататък заживява в София, далеч от близките си, но близо до най-голямата си страст – спортът. Родителите ми продължават да живеят в Египет, аз съм тук без тях. Много са щастливи, много се радват за успехите ми, подкрепят ме винаги. Даже и да имам лоши състезания, те пак са зад гърба ми, пак ме подкрепят и знаят какво да ми кажат, за което им благодаря. Младото момиче вече е постигнало идеалния баланс на килима. Опитва се и да открие рецептата за хармония между спорта и социалния живот. Няма нищо лесно, разбира се, че не е лесно. Все пак ние също сме хора и на нас ни се иска да излизаме, да се веселим, да се отпуснем малко, но след като сме се заели с това, трябва да сме напълно наясно, че няма как да го направим. Ние сме на индивидуална форма на обучение. Съответно се явяваме само на изпити. Когато ни остава време, се опитваме да наваксаме с материала и взимаме, ако имаме необходимост, частни уроци. Аз мисля, че всичко може да се навакса, като свърша с състезателната си кариера. Медалите на Стиляна не спират да се множат. По нейни думи обаче, има един, който е по-специален от останалите. Той е от Европейското първенство в Киев за девойки 2020 година, защото 2020, както всички знаем, беше много тежка година. Не знаехме дали изобщо ще се проведе това европейско първенство. През цялата година ни отваряха, тренирахме от вкъщи и беше тежка година и много се радвам, че тогава се проведе това европейско и станах на лента европейска шампионка. Каква е гледката от най-високото стъпало на почетната стълбица? Гледката е страхотна. Много е хубаво, както казах вече, да усетиш, че трудът се възнаграждава. И го пожелавам на всеки един спортист. Гордост. Гордея се, че съм българка. Какви са целите, които си поставяш от тук нататък? Само златни медали и да си върша работата, да не спирам да се трудя в залата и да вярвам в себе си и във възможностите си.